Здравейте, приятели! Днес ние ще разрушаваме 10 митове в Чекенга. Айде да започваме. Първият мит гласи, че можем да си направим робот. Като с сейфа, като сложим в сейфа кетчуп и хвърлим самия кетчуп заедно с сейфа. То мит съм го проверявал, работи, но сега айде да видим, защото може би тоя бък вече са го правили. Това може да е бък. Ето. Да, реално. И следващия мит също гласи с това сейф. Че ако стане малки, ние можем вътре да влезем. Сега ще направя процеса. И така, хора. Влизаме в сейфа. Чакай, то що не се затваря? Ето. Отворим сега, като скачам. А, не, то първо трябва да се хвърли сейфа. Вау, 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 вау. Направо дискотека. Вау! Малеква дискотека. Трябва да се измъкна. Трябва да се катапултирам. Ема се катапултирах от сейфа. Окей, айде да разрушаваме следващия. Следващият трети мит гласи, че може да направим кокошката без клюн. Айде сега да го проверим. И... Чах, трябва само да сваля... Тук... Той от шапките. Ето, намерих я. Айде да сложим някаква си друга шапка просто и това. И сега... Правим зайче. Ма чакай, ние трябва да си сложим клюн първо. Слагаме си клюнче. Хуанче. Клюнче. Реално, кокошка без клюн. Мифът е пълна истина. Следващия мит гласи, че в нови апдейт, като добавяха лотерия с чудовищата, другото чудовище, което преди беше безплатно, стана за плащане. Да, вече съм го купил. И паяка също струваше пари, а той преди беше безплатен. Но айде, мифът е напълна истина. Следващи мит, че на картата Мисти Таун се появяват мечка-мечоци. Но сега, както знам, този мит е пълна истина. Но все пак, ако не знаете, сега влизаме на картата и чакаме. Ще пропусна момент. Хора, ето нападаме мечка-мечок. Това е абсолютна истина. Но е да отиваме към следващия мит. Следващия мит гласи, че можем да призовем страшния Хуан на една карта. Окей. Айде сега натискаме. Името. Значи, картата трябва да е по указанията Farm 2. Казва се. Името трябва да се казва Скери Хуан. Скери Хуан. 666. И паролата да е Хуан. Ето. Сега. И то няма важно какво е времето. То е нещо... То призива е нещо подобно на Scary Chicken. Така. Пишем тука. Скери. Скери Хуан 666. Но и само да ви кажа, че процента за призоваване е само 32%. Така че... И тука не трябва да се убият 6 чудовища. Трябва да се убият само 2. И това трябва да е този. И обязателно този. Сега, преди да ги убием,
ние трябва да сме близо до някаква къща, желателно за да процентът да се увеличи до 40% до тази къща. И след това трябва да се спусем и да убием чудовищата не с лазерната снайперка, а с лазерната базука. Ако нямате лазерна базука, с който си искате? Тогава ще избера нея. Ние сега трябва да чакаме по указанията 5 минути. Повече не трябва да бъде. Чакаме. Хора, аз вече тук чакам около 7 минути и нищо няма. Това означава, че мифът е пълна лъжа. Тяме към следващия. Следващия мит догласи, че на картата Мисти Таун има фотографията на братът на глазастия Джек. Но айде сега ще проверим този мит. И да, и той е на супермаркета, който е ей там. Сега ще запълним НЛО. Да, реално. Значи, че мифът е пълна истина. Но сега да отиваме към седмия. Следващия мит гласи, че направо в магазина, ако само натискаме така, ще имаме повече пари. Така, айде само да натискаме. И така, хора, никакви пари не получихте. Значи, че този миф е лъжа. Отиваме към осмия. Осмия мит гласи, че на тази карта има смарт. Айде да проверим този мит. Както казах, че е някъде на базата на кошките. Така че, айде да поизучаваме. Не, тук няма. А, може би на билярдния стол. Е, да. Билярдния стол. И да, само да ви кажа, че тук преди се намираха черните крили. Този мит е истина. Към седмия мит още може да се провери отново на тази карта. Че това ние можем да направим секретна анимация. Ето как. Значи трябва така да правим. Не, не помня точно, не да ще го... Значи погледнах в YouTube и разбрах как точно се прави. Ето. Например, микрофон. Ето, ние го взехме и сега. Можем да танцуваме с микрофона. Или, например, да се поздравяваме с микрофона. А, какво ще стане? Ето си обикновено. Но той все едно ни е в джоба и ние и така реалистично го вадим. Този миф е истина. Към предпоследния мит гласи, че ако оставиме е този предмет на някаква карта, след това и се храним и отивам на същото място, то тогава тук ще бъде цвете. Аре да проверим. Така, сега го съхраняваме, ще го кръста. Не знам как, сив ги. И сега отново влизаме. Така, летим на същото място. И... А, митът не е вярно. Иначе преди митът работеше, както помня. Но сега митът трябва да го изчитаме, че е такова. Че е истина наполовина, защото то преди работеше, а сега вече по физиката пия бък. Айде към другия мит. Следващия мит гласи, че можем да седнем на нещо с някаква си бъгната, с същата бъгната анимация. Айде сега ще направя бъгнатата. Така, хора, вижте, направих бъгнатата анимация, сега трябва да седнем. И по идея трябва той да ни е тук в ръчичките. Не. Не, няма го. Този мит е пълна лъжа. И сега на всички чао и до нови срещи.